Здравейте, тленни смъртници! Аз съм Айван, ужасния викинг, и ви приветствам от дълбините на Хелхайм по случай новата година. Докато вие си отваряхте коледните подаръци и се напивахте за нова година, аз се срещнах с злите мъртви от най-долните кръгове на ада и ги помолих съвсем учтиво да ми разкрият тайните си. Сега, само за вас, по Хелхайм ТВ, ще разберете как мъртвите оживяват на киноекрана. Приятно гледане! Внимание! Този клип съдържа спойлери на по-известните филми с зомбита, както и много графични изображения. Ако сте със слаб стомах или не сте гледали филмите от списъка в описанието долу, може да пропуснете видеото и да пиете 3 бири. Не може да направим една класация за зомби филми на зомби тема като цяло, без да споменем първия зомби филм, дядото на зомби филмите, така наречения бялото зомби или White зомби, както е известен по целия свят. Този филм е направен през 1934 година и в него за първи път реално се споменава думата зомби. Режисиран е от Виктор Халперин. Не съм сигурен дали изговарям името правилно, но се надявам той да не ми се обиди. Режисьорът Виктор Халперин реално не е много известен в България, тъй като е правил филми главно през 30-те години и те са основно на такава хорър тематика. Честно казано, не съм гледал нищо друго от творчеството му. Във филма също участва и Бела Лугоси, който е една легенда на хорър жанра. За тези, които не са запознати, той е участвал в първия Дракула филм и в много други хорър филми от 30-те, 40-те, 50-те години е помогнал да се оформи този жанр и да се популяризира в световното кино. В бялото зомби Бела играе господарят на зомбитата, Мърдър Легендре, много яко име, който е хаитийски водомастър и посредством специално отвара контролира ходещите мъртви. Филма се върти около младата двойка Нил и Маделин, които гостуват на своя познат Чарлз в Хаити на почивка малко. Интригата идва, когато Чарлз се вива в момичето и ползва услугите на водомагиосника Мърдър, за да я направи своя съпруга. Както може би предполагате, годиникът ти не е много съгласен с сценария и прави всичко възможно да се спаси приятелката си Маделин и става мазало. Самите зомбита не са типичните немъртви, които сме свикнали да виждаме в съвременното кино. В случая те са контролирани от магия и не търсят мозъци, които да изядат, а следват заповедите на своя господар, Лорд Мърдър. Те също така не са полуразложени трупове, както е прието, и не могат да съществуват самостоятелно, защото са мятат от някакви скали да е. Спрямо днешни си стандарти, бялото зомби може да изглежда малко бавен и доста ретро, но всъщност е доста хубав филм, мен лично много ми харесва и е задължително класика за всеки фен на зомби жанра, тъй като без него в наши дни не бихме имали такова разнообразие и такова качество на филмите. They are not men, monsieur. They are dead bodies. Dead? Yes, monsieur. Zombies. The living dead. Corpses taken from their grave. Следващия вид зомбита, които ще споменем, са част от вселената, която Джордж Ромеро и Жак Русо създават с филма си Нощта на живите мъртви. Модерните зомбита, които виждаме навсякъде, са всъщност вдъхновени от този филм. Ромеро и Русо са известни като бащите на зомби жанра и емблематичния образ на бавните разлагащи се зомбита, които се хранят с човешка плът и вътрешности. Филмът е направен с много нисък бюджет от $114 000 и е донесъл на създателите си $30 милиона. Хората, работили по филма, са го правили през свободното си време, като Ромеро и Русо са поканили цялата си рода да участва в продукцията, а някои от роднините и приятелите са играли повече от една роля. Причината филма да е черно-бял също е свързана с ниския бюджет. През 60-те години чернокожите главни актьори са били изключителна рядкост, а това негър да удари бяла жена е било немислимо. Това съвсем не е най-ужасното нещо, което може да видим.
В нощта на живите мъртви зомбитата са продукт на космическа радиация, според един от репортажите във филма, и предават заразата чрез ухапване. За да се отървем от тях, най-ефективен би бил изстрел в главата, обезглавяване или унищожаване на мозъка по всякакви креативни начини. Сюжета на филма следва младо момиче, Барбара, отишло до гробището с брат си, където е първия сблъсък с приятните полуразложени същества. След бягството си, девойката попада в къща с други криещи се хора и опасността дебне както отвън, така и вътре. Ескалиращата паника прераства в конфликт между оцелялата зомби храна в къщата и можете да се усетите какво следва после. Въпреки ниския бюджет, филма си остава култова класика с впечатляващо високите рейтинги в Rotten Tomatoes и IMDb и заедно с бялото зомби от 1934 година създават концепцията за ходещите мъртвци, която е популярна до ден днешен и се прилага в филми, книги, комикси и игри. Завръщането на живите мъртви е написано от Джон Русо, който е партньор на Ромеро в Нощта на живите мъртви и е директно продължение на оригиналния филм от 1968 година. Тази продукция разделя последвалите филми от поредицата в две основни направления. Първото направление са филмите, режисирани от Ромеро, носещи името Of the Dead или На мъртвите, включително Зората на мъртвите и Денят на мъртвите. Второто направление са филмите, които са директно продължение на Завръщането на живите мъртви, режисиран от Русо. В случая става въпрос за интелигентни зомбита, които могат да говорят, да използват уреди и оръжия. Тук е първи момент, в който разбираме за тяхната слабост към мозъците. Зомбитата в тази вселена са почти безсмъртни и дори откъснатите им крайници продължават да се придвижват бавно, но сигурно към най-близкия мозък. За да бъдат спрени, трябва да се унищожи цялото тяло, но ако, например, то бъде изгорено, от изпаренията или пушека могат да се заразят други хора, били те живи или мъртви. Това, което още можем да кажем за филма е, че надгражда много върху оригинала, като вече виждаме мъртъвците в повече от два цвята и използването на добрите стари практични ефекти, с които филмите от края на 20 век са толкова известни. Въпреки очевидния горфест, който се разиграва пред очите ни, филма приема една по-скоро комедийна нотка. Това, което прави филма култ класика, като предшественика си, са всичките типични елементи от 80-те години. Големи пънк рокери, които си правят партията по гробищата, типичните молет прически за онова време и много хеви метал. Докато предишните два филма от нашия списък са тук заради приноса, който оставят за зараждането на този жанр, Завръщането на живите мъртви е първият филм до момента, който би допаднал на по-широка аудитория от кръвожадни фенове. Fuck you, man. Fuck you all. I mean, I got something to say, you know. What do you think this is all about? You think this is a fucking costume? This is a way of life. Като стана въпрос за продължения, не може да не споменем и Зомби 2 на Лучио Фулчи. Класически филм, достатъчен за да влезе в историята дори само с епичната сцена, в която акула се бори с зомби. Филмът при оригиналното си излъчване е наречен Зомби 2, тъй като е неофициално продължение на Зората на мъртвите, който в Европа е маркетиран като Зомби 1. Реално пряка връзка между двата филма няма, освен че става въпрос за ходещи гладни мъртъвци. 8. Продукцията експлоатира отново идеята за вудото, което връща мъртвите обратно в нашия свят. Действието се развива на един карибски остров, където е открито древно гробище на испански конкистадори. Над това място тежи древно водопроклятие и естествено на него се натъкват поредните невинни жертви. Освен акулици, зомбита и вудо, Зомби 2 не допринася особено за вселената, утвърдена от Зората на живите мъртви и другите си предшественици. Филма носи това типично приключенско усещане на филма от 70-те и според мен е достойно заглавие за този списък.
След Нощта на живите мъртви, Ромеро режисира и пише доста филми, които разширяват и развиват вселената, създадена с този оригинал от 1968 година. Директното продължение, именувано Зората на мъртвите, е широко известно като най-добрия зомби филм, правен някога. В него, освен зомби елементите, има и доста интересни коментари за обществото, в което живеем, и за зомбитата, в които сме се превърнали, прекарвайки цялото си време по моловете. Друг интересен елемент във филма е страхът, насочен към другите оцеляващи представители на човешкия род. Да, ходещите мъртви са чудовища, които сеят зараза и смърт, но когато обществото рухва и хаосът настъпва, истинската опасност са чудовищата, в които се превръщаме ние. При това зомбитата само хапят, а пък ние можем и да стреляме. Денят на мъртвите е третия филм, поставен в същата вселена. Наблюдаваме група оцелели хора, сред които откачен военен капитан и лут-учен, които правят филма интересен чрез търканията си. Новото в случая е едно научно откритие, доказващо, че зомбитата всъщност при определени обстоятелства могат да си спомнят преживявания от предишния си живот, така да се каже, и да си върнат умения, като използването на инструменти и оръжия. Клаустрофобичната обстановка на военния бункер, в който се развива действието, допринася за нарастващото чувство на безизходица и напрежение между персонажите. В земята на мъртвите интелигентността на зомбитата се доразвива, като едно голямо черно зомби се научава дори да стреля с огнестрелно оръжие и съответно става предводител на цяла армия от събратите си. Земята на мъртвите описва как човечеството след години криене от зомбитата все пак е успяло да направи укрепени градове, където обаче пак цари социално разделение на бедни и богати. Така и не се научихме да работим заедно, Дейва. В крайна сметка, пред зомбитата, както и пред Винкел, всички са равни. Така че ако питате полуразложените лели и чичковци, отвътре всички имаме еднакъв вкус. Дневника на мъртвите, колкото и гадно да звучи заглавието, всъщност е в унисон с филма, който също не е много добър. Той е опит на Ромеро, като един класически режисьор, да направи модерен филм, като го заснема, използвайки тъй наречения found footage способ. Found footage е техника за снимане на филми, която придобива популярност с излизането на проклятието Блеър. Всъщност гледаме намерените кадри от любителска камера на някой от персонажите, което придава достоверност на действието. Подобни филми са също чудовищно и паранормална активност. Във филма не се представят нови елементи от битието на зомбитата, нито пък има кой знае колко оригинални герои. В случая младежите, за които трябва да стискаме палци и да се надяваме да оживеят, се доближават до типичните тин пияници, които по време на запой са попаднали близо до убиеца, който ги преследва и избива бавно и мъчително един по един. Оцеляването на мъртвите, както предшественика си, е един от не много успешните филми на Ромеро. Интересни в случая са две близначки, една от които всъщност е зомби, което не пречи на един загорял маняк да си я хареса. Във филма се появява и препратка към дневника на мъртвите, като всъщност главните герои ограбват горе споменатите досадни, пияни, гадни тинейджери. Като развитие за вселената, в този филм се разбира, че зомбитата могат да се хранят и с животинско месо. Факт е, че го споменавам, се дължи на това, че в предишните филми от поредицата животните биват нагло игнорирани от ходещите вечно гладни трупове, които сякаш наблягат на човешкото месо в диетата си. Това е една от основните точки в сюжета и потвърждава факта, че зомбитата може би не са чак толкова различни от нас и евентуалното им съжителство с нормално живите е възможно. Евентуално. Gotta get these things to learn to eat something other than us. Живите мъртви е известен като най-кървави ужас правен някога. Изненадващото тук е, че режисьора на този доста отвратителен филм не е друг, а Питър Джаксън, човека зад Властелина на пръстените и Хобитът. Филмът е една брутална комедия и всички герои в него са доста абсурдни, почти като анимационни. Като се добавят многото литри телесни течности от всички цветове на дъгата, можете да си представите, че филма е едно страшно зрелище, което обаче е по-добре да се гледа без пуканки. Един от тези анимационни герои е католически монах, който владее и кунг-фу и рита задници в името на Господ.
Stay back, boy. This calls for divine intervention. I kick ass for the Lord. Както са правили и папите през тъмните векове. Интересни факти за филма са, че в началото заразата тръгва от така наречения остров на черепа, същия от който идва и Кинг Конг. Тъй като Питър Джаксън е израсъл с класическия филм с голямата маймуна, той винаги е искал да направи ремейк и всъщност успява 13 години след кървавия филм, който обсъждаме в момента. В първата сцена от филма, локацията, използвана за острова на черепа, е същата, през която 10 години по-късно Арагорн минава, за да събере своята армия на мъртвите в завръщането на краля. Зомби заразата тук се разпространява благодарение на същество, наречено плъхомаймуна. Не се бам. Естествено животинчето, което между другото не е никак красиво, успява да охапе някого. И оттам започва всичко. Телата на прясно заразените зомбита започват бавно, но сигурно да се деформират и да придобиват различни и винаги приятни за окото облици. Сюжетът на продукцията определено не е най-силната й страна, но ако не повръщате докато го гледате, то със сигурност ще се търкалите на пода от смях или потрес. Следва нещо по-сериозно и много интересно. 28 дни по-късно е различен по доста параметри от дотук изброените филми. Става въпрос за така наречения вирус Гняв, с който са заразени група невинни и непрекалено умни природозащитничета. След като освобождават шимпанзета, върху които са правени експерименти, подивелите човекоподобни наскачат върху идиотите и един месец по-късно се рядваме на опустошен Лондон. Има дебат асоцииран с филма, в който едната страна твърди, че чрез тази зараза хората не стават зомбита, тъй като те не умират. Жертвите полудяват, стават агресивни и почват да ядат други хора, като болестта им се предава чрез ухапване или замърсяване с заразена кръв. За мен това си определение за зомби жанра, така че филма си пасва идеално в нашата класация. Тук разликата от горе споменатите филми е, че зомбитата са много бързи и за да се измъкне човек от тях, трябва да има сериозна физическа подготовка. За предпочитане като на лекоатлет. За съжаление не се класираме. Ще сме от първите жертви. Rule number 1 for surviving Zombieland: cardio. Brains. Нашия протагонист се събужда от кома малко закъснял за купона и сюжетът се разплита един месец след избухването на пандемията. Интересен факт около този филм е, че екипът е трябвало да снима сцените на открито в Лондон през нощта, тъй като създателите на филма не са имали нужните пари, за да наемат улици от града. Говорейки за пари, 28 дни по-късно е още един зомби пример, в който филм, направен с относително нисък бюджет, докарва колосални печалби. Така че който е надъхан да си води бележки и да ходи да снима. Рек, или На запис, както е преведен на български, е третия европейски филм, за който ще говорим днес. Той е произведен в Испания и също ползва found footage техниката. Смея да твърдя доста по-успешно от опита на Ромеро, тъй като героят, държащ камерата си, има причина да снима в цялата ситуация, за разлика от повечето подобни филми. Освен, че е един от най-добрите зомби филми, На запис е и един от най-добрите ужаси като цяло, за което свидетелстват позитивните отзиви от критиците и от зрителите гледали филма. В допълнение мога да кажа и че това е може би единствения наистина страшен филм в списъка, който сме изготвили днес. Зомбитата в тази вселена отново са бързи и в комбинация с клаустрофобичната обстановка придават една много добра атмосфера, в която зрителите лесно потъват. Правилата са стандартни за жанра. Убавците се разхождат нагоре-надолу и си търсят кого да охапят, като охапаните щастливци се присъединяват към нарастващото гладно стадо. Както повечето успешни европейски, азиатски, а предполагам и африкански филми, На запис вдъхновява и американски ремейк, наречен Карантина. Според мен, както и според повечето хора гледали и двата варианта, оригиналът си остава по-добрата опция за романтична вечер на свещи с мацката, която сваляш.
Ако има така. Шон от мъртвите или Shaun of the Dead е едно завръщане към корените, към първите филми на Ромеро с класически бавни, гладни за вътрешности зомбита, но този път в доста забавен сценарий с свеж английски хумор. Главните герои са типичните безделници, които обичат да ходят в една и съща кръчма всеки ден и да си цъкат видеоигри, без никакви планове за бъдещето. Честно казано, идеалът ми за живот, но приятелката ми, както и приятелката на главния герой, не може да допусне такова съществуване за по-грозната си половинка. Когато ги сполетява не особено леката съдба да се борят за оцеляване в зомби апокалипсис, нашите хора се нуждаят от малко време, докато загреят за какво става въпрос. Но когато това се случва, решават да се скрият, както всеки ден, във въпросната кръчма, за да пият и да ядат, докато всичко отмине. Пътят към кръчмата естествено е изпълнен с препятствия и с доста оригинални решения от страна на непрекалено зрелите протагонисти. Пак в класически Ромеро стил са внедрени доста сцени, в които не мъртвите си хапват прясни човешки вътрешности. Тези сцени естествено никога не са излишни в жанра. Sean, we have to get inside. Break the window! Don't be stupid, we'll be totally exposed. We are totally exposed. Break the window. Is there another way in? Well, yeah, there's... 2 seconds. Hey, Noodle. You alright, mate? Yeah, man, I can't really talk now. Зомбилет или Земята на зомбитата е още една комедия, в която случайно участват зомбита. Ако не сте се досетили от заглавието. Основният оцеляващ, когато следим, е типичният зубър загубеняк, от който никой не се интересува. По време на зомби апокалипсиса, който следва, нещата по никакъв начин не се променят, на никой не му пука за пича. Най-хубавото нещо във филма всъщност е мега яката актьорска игра на Ема Стоун. Шегувам се, естествено. Най-хубавото нещо във филма е добрата игра на статистите. Естествено, като на филм, оцеляващия лузър не беше с помощта на другите от компанията, сваля уникално яката мацка. Тук ме виждаме и безизвестните поддържащи актьори Уди Харелсън и Бил Мъри. Самия филм следва един доста типичен сюжет: оцелей, убий лошите и свали момичето. Happy ending. Но въпреки това филма е една абсолютна наслада за гледане с приятели и близки, с няколко студени бири в края на работната седмица. Надяваме се този списък да ви е допаднал. Може да оставите мнението си долу в коментарите, освен ако не е негативно. Тогава не може. За всеки лайк на видеото раздаваме безплатна балтия. Скоро очаквайте още подобни клипове, класации и геймплей видеа. Чао!